Conquering the bot. И здравейте на всички ютубъри и вибоксери, аз съм Каптан Хиро и при мен е Кики долу на Лом, нали така беше? Да. Да, той е гост във втория епизод на Survival ми. Малко извън, без да снимам, си реших дупката. И си направих чаркол. Добре. Сега ще трябва да изчакаме до вечерта, до сутринта, де. Аз може сега да потърся някъде овце. На Peaceful. Че трябваше да намеря преди да се стъмни, но бях забравил, добре. Сега не съм на снапшота на 1.2.5 и не виждам никъде овце. Което е лошо. Бе, прасе. Добре, избихме почти всичките. Или не. Има още тук. В този епизод мисля да отида някъде си избера място за къща и да започна строението й. Ето тук виждам, че има доста животни, което е добре. И събрахме доста храна. За втори епизод. За 2 епизода. Добре, вече става ден. Мога да се направя на изи. И смятам да си взема нещата от честа и да отида някъде се заселим. Тук има личното. Тук е някакъв скелет. И май... Не, пачнал съм с... Не, аз съм с дефал даже. Добре. Да, сега ще се връщаме. И тук са спанали пак 100 000 животни. Бах ти кефа. Вече ми ще се щупи меча. Добре, ще се прибираме. Може тук да има и село. Стои ми се да се умитам от тук. Тук ли се бе? Да. Добре, говори нещо, че на мен е скучно вече. И пак си загубих къщата, бе, аре, бе. Какъв е този късмет? Ето е лата, значи тук някъде. Добре. Да, тук е. Ти къде мислиш да си правиш къщата? Никаква идея.
Може да си направиш поляната. Но и аз те мисля, ама... Не знам, сега ще видим. Дай си намерим къща, бе. Аре, бе, за ко винаги я губя. Повече, тук. Някакво езеро, ама тук само езера. И реки. Ето го. Добре, сигурно да по-скоро до поляната да е. Че близо да е до пустинята. Добре, вземаме си нещата от честа. От печката, ето и не печеното. И махаме се от тук. Тук малко разкопах, за да потърся кола, ама без успех, естествено. Торчовете. И естествено вратата. Добре, да тръгнем. Може да намеря някъде село. И там да се заселя. Стои първо малко ще се обиколим околността. Да се надяваме, че ще има някъде село. Сега какво правиш, гледаш клипове ли, бе? Да, но няма какво да се прави по това време. Сега тук във Варна бахти жирата. Тук пак някаква горичка. О, тук някакви пещери яки. И тук може би ще се заселя. Ма, тук някаква лава. Не ми се иска. Да умирам, бе. Ей. О, тук. Добре. Чудим се сега къде има. Става вечер. Майче става. Само се направя. Нормал. Е, тук мисля, че е добре, до рекичка. Но само, че някакъв равин. И виждам, че има кол и ще взема да го взема. Добре. Добихме се с кол сега. Тук е доста яко. Той мисля някъде около този равин да се заселя. Добре. Мисля тук да живея. И виждам, че има овце. И ги бия с кирка. И не знам защо нещо ми залагва Майнкрафт. Добре. Опа, тук за малко... падна ми от никъде... той ще го би. Тук има джунгъл байон. Добре. Това е доста хубаво. И 100 000 овце. Абе, си да наистина е супер як. Добре, мисля... тук. Да. Идеално е тук да живеем. Ще сложа... Това тук да се ориентира. И първото нещо е да отида за дърва веднага. Не съм с Timber Mod, което е главното.
Добре, нямам никаква идея каква да е къща. В смисъл как да изглежда. Добре, имаме още време докато стане вечер. Ти от какво ще правиш? От камък или от дърво? Дърво. Като бос. То аз нямам и камък, бе. Малко кашля. Тук наистина доста овце има. Ще направим доста фермички. Ти имаш някакви модове на Майнкрафт. С този джорни. А иначе? Смисъл, да, всъщност имам да Optifine и Too Many Items. По принцип имах Mock Creatures, имах и шейдъри. Код се сечеш, добре. Преработваме това и... Мисля... Така от тази страна да е. Добре. Така. Няма да е много голяма, всъщност 1, 2, 3, 4, 5. 5 на 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12. Значи 10 на 12 ще бъде, да. 6, 7, 8, 9, 10. Така ли? 4, 5, 6, 7, 8, 9. Пак го... 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре? Много се унесох тука. Да не е твърде голяма къща, защото няма смисъл просто. Нема какво да сложиш, не. Добре. Тия листа тука ги махаме. Не всъщност по-късно ще го направим. Сега по-важното е да направим стени и такива. Трябваше ме да направя обратното. Широчината да е. Абе. Няма значение. Така. Добре, нямаме дърво. Той мисля да отивам бързо там. Да се наям. Първо. И става вечер. Предполагам, че имаме за вълна за легло.